Здравейте, аз съм Дончо Минков и работя като Technical Lead и System Architect в Softone. Занимавам се с програмиране от около 15 години, 9 от които като професионален програмист и преподавател по програмиране. Също така ще имам възможността и удоволствието да водя курсът за Java MVC Frameworks в Softone. Какво ще учим в курса? Ще учим как се правят динамични модерни уебсайтове, в които имаме регистрация, логин на потребители. Потребителите могат да имат собствени страници, където има информация, която е конкретно за тях. Съответно ще има и страници, които са и публични. Това, което трябва да знаем, да може да започнем работа като един успешен програмист за уеб технологии, използвайки Java. Какво ще ни трябва, за да започнем този курс? Ще ни трябват основни познания по обектно-ориентирано програмиране с Java или друг подобен език, работа с бази от данни и съответно да имате поне базови познания по уеб технологии за фронтенд, като HTML, CSS и JavaScript. Ако искате да станете Java програмисти, запишете курса Java MVC Frameworks. Там ще учите всичко, което ще ви е нужно, за да започнете работа като Java Web програмисти.